Има ли невъзможни територии за жените? Защо дамите в България по-трудно правят кариера, по-слабо оценени са от мъжете и по-трудно се реализират на високи позиции в бизнес? Всички тези въпроси ще отправим към две жени, които опровергават всичко казано до тук. Това са Анжела Родел, преводач и носител на наградата Букър, и Гергана Иванова, председател на управителния съвет на съвета на жените в бизнеса и основател на рекламна агенция. Здравейте! Здравейте! Наскоро попаднах на сборник с български народни мъдрости. Една от тях беше: жената е най-скъпата покъшнина. Ако трябва да преведете това на английски, как би звучало? Бихте ли ви разбрали? Няма да го преведа. Принципно няма. Да. Виждате ли в тази кратка фраза, която е част от българския фолклор, олицетворение на това, за което сме дошли да си говорим тук, че мястото на жената е да си е вкъщи и там е най-добре? Да, това е, може би, най-разпространения стереотип в България, че мястото на жената е вкъщи, при децата, при домашната работа. Добрите новини са, че това се променя с времето. Ние в Съвета на жените в бизнеса в България проведохме едно изследване в началото на тази година и видяхме, че всъщност има напредък. Нагласите са, че наистина работата трябва да бъде споделена, тази домашна работа трябва да бъде споделена между мъжете и жените. Така че променят се нагласите, макар и бавно, но все още това битува в ежедневието ни. Поговорката беше наистина уникална и много би било интересно наистина как човек като Анджела отвън вижда тези стереотипи при нас. Има ли го това, този шок, когато човек дойде да живее в България, когато вижда това, което прочетох преди малко, да се случва на практика, не само като част от сборници с народни мъдрости? Не, аз мисля, че това не е изключително български проблем. Този проблем си го има почти навсякъде и света, включително и в Америка, в различни общности и включително и при мен, нали, аз като, нали, бях дете, все още имаше такъв тип вярвания. Аз мисля, че, както каза Гери, да, виждаме промяна в новото поколение българи. Виждам много повече татковци в парка с децата. Чувам история как разделят помежду си млади семейства. Така че според мен и в България, и в света вече тези остарели патриархални вярвания вече, да се надяваме, си отиват. Разкажете ми един пример от вашия кариерен път до тук, когато това, че сте била жена, в началото било пречка, но после се оказало по-голям позитив. Аз работя в такава сфера, която е много феминизирана. Рекламата, пиара, това са дейности, в които работят изключително много жени и там няма проблем да пробиеш напред. По-скоро, може би, ми е било много трудно, докато съм учила и съм гледала първия си син. В този аспект, когато си много млад, неподкрепен, всичко пада на теб като домашни ангажименти, а същевременно искаш и да напредваш с ученето си. Това е нещо, което ме е затруднило, но аз пък някакси тогава изградих характер и умения да се справям с много неща, които наистина след това са ми помагали много в годините и в работата. И това желание да захващаш нови неща и да се справяш с всичко наистина е било умение, което много-много ми е помогнало. Така че, да, нещо ти взима тази нагласа. Важното обаче след това как я преодоляваш. И всъщност това, което ние наблюдаваме в България е, че за жените сякаш наистина е много трудно в този ранен битов етап някакси да счупят стъкления покрив, за който говорим, и да надскочат тези стереотипи. Оттам нататък, когато една жена вече е в бизнеса, на много по-лесно сякаш тръгва кариерата, ако тя е достатъчно интелигентна, можеща, няма този стъклен таван на високите позиции, сякаш го няма. И затова имаме в България този интересен феномен, че дамите на високи позиции не са толкова малко, колкото да речем в Европа. Процентно ние стоим доста добре в тази класация. За съжаление обаче в битов план все още сякаш трудно жените се осмеляват да направят крачката и да тръгнат да правят кариера. И основна пречка пак според нашите изследвания всъщност е това, че в битов план се смята все още, че ангажиментите са на жената. За това си говорихме преди началото на нашия разговор. Една история за автомобили и за готвене. Ще ни я разкажете ли сега и на нас? Да. Ние с мъжа ми Виктор, може би не сме най-типично българско семейство, но той обича да готви. Аз съм супер зле. Аз не мога да готвя, нито имам интерес, нито имам някакви желания. И той готви, но аз пък шофирам. Той не шофира. И един път едни хамали бяха вкъщи и ние казахме: добре, този
викаше от тук, този там, и викам, а това за кухня. И този хамалин вика, а така, жената си иска кухня. Че жена без кухня е като мъж без кола. И ние с мъжа ми просто така се смеехме, че явно да битува още тези вярвания, но виж, много смейства вече ги са разчупали. Кажете обаче, до каква степен това са някакви стереотипи, които идват отвън от обществото и до каква степен жените понякога се чувстват комфортно да живеят в този стереотип? Как го усещате вие? Това започва с възпитанието в семейството, затова е много трудно да се каже кое е първото, кокошката или яйцето, но определено още с детските приказки, които разказват за принцеси, за момичета, които чакат белия принца на бял кон да дойде. Това е още в нашето възпитание в много ранна възраст и това е нещо, което напоследък всъщност се разчупва като дори като отношение, като приказките, които четем и като историите, които искаме да разказваме и на момичетата, и на момчетата. Така че от една страна, да, това възпитание ни формира като личности, но от друга страна е все пак и обществения натиск. Наскоро правихме по повод на форума, който организираме на 2 ноември по случай нашата 10-та годишнина, правихме интервю с деца и аз много се зарадвах да видя, че децата всъщност смятат, че мъжете и жените в България са равни, че всъщност няма мъжки професии и женски професии, че всеки трябва да има според възможност си шанс да се докаже и да се развива. И това много ме зарадва. И това беше в отговорите и на момичетата, и на момчетата. На вашия син как сте му обяснявали, когато е ставало въпрос за това какви са задълженията на мама и защо мама кара сина си на детска градина, въпреки че май била единствената, която го прави? Нали, има дъщеря, между другото. Така че да, другите деца казаха, нали, жени не могат да бъдат добри шофьори. Тя беше възмутена, който за мен беше хубав знак, че все пак аз казвам, това са пълни глупости. Нали, в Америка всички от 16 години, всички шофираме мъж, жена, няма значение. И тя така, аз казах, кажи на тия момчета, че да, това е много важно. Мисля, че аз абсолютно съм съгласна с Гери, че това възпитанието в семейството е важно, но също мисля, че е важно да не омаловажим тая работа вкъщи. Ако една жена иска да бъде домакин, иска да бъде, нали, майка, ние трябва да ценим този труд. Не означава, че нали, работа извън къщи е по-важно. Това е просто различен тип и кой каквото иска. Един мъж, ако иска да стана той вкъщи и да гледа семейството, да готви, да чисти. Просто да видим, че това си е труд и трябва да се оценява от семейството и от обществото. Това е най-важното. Ако говорим за сферите, в които вие работите, защото вие сте много успели и във всяка една от областите, в които се развивате, това е благодарение на това, че сте жена или въпреки, че сте жена? Аз не бих казала, че въпреки или благодарение на това, всичко е въпрос на усилия, на характер, на труд, на стечение на обстоятелствата и късмет. На моменти това ти помага, на моменти това те затруднява. Тоест за мен наистина важното е човек какво умее да прави. И всъщност това, за което ние се борим и равноправенството, за което работим изключително много в съвета на жените, не е за това за жените да има ни отредени места в бизнеса, а за това по-скоро всички да имаме равен шанс да докажем възможностите си. И това, което Анджи каза, е много важно. Наистина този труд, който полагаме вкъщи всички мъже, жени, той да бъде отчетен като труд, а не като нещо, което просто трябва да се свърши. А то е действително много сериозен и важен. Да. Много ви благодаря, че бяхте гости на предаването ни днес. Много смислени неща казахте. Сигурна съм, че имало кой да ги чуе. И да призовем нашите зрители да следят и глобалния форум на жените. Да. Там има страшно много интересни събеседници, жени, които се ни вдъхновят да искаме да се развиваме и да достигнем този таван, който не би трябвало да го има. Благодаря ви. На 2 ноември заповядайте да ни гледате на живо и да чуете още много истории като тази на Анджи. Благодаря ви, че бяхте.